Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал Поверително от кухнята. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя свинско с боб на фурна. Ето и необходимите продукти. Предварително съм сварил 700 грама боб, бял боб, килограми 200 свинска плешка, 3 моркова, 2 глави лук, 3-4 печени червени чушки, 250 грама домати от консерва, олио, сол, черен пипер, червен пипер и джоджен. Сега започваме първо с подготовката. Ще нарежем свинското до купчета. Ето така. Свинското ни е вече нарязано. Сега ще нарежем морковите на шайби. Ето толкова дебели горе-долу. След морковите нарязваме и лука наситно. Лукът ни е готов нарязан. Остана само да нарежем чушките. Печените чушки. Ще ги нарежем ето така. Чушките са готови нарязани и сме напълно готови с подготовката. Сега започваме да готвим. Тенджерата е предварително загрята. Слагаме олио и изсипваме свинското месо. Трябва леко да го запържим. Към запърженото месо прибавяме лука да се запържи и той. И задушаваме около 5-6 минути с лука. След като се задуши лука, прибавяме доматките. Леко да се задушат и те. Прибавяме морковите. Разбъркваме леко. И наливаме вода. Ще изчакаме, след като заври около 30 минути, месото да започне да се сварява, след което ще продължим. Приятели, 30 минути по-късно, време е да продължим. Сега ще сложим ястието във фурната, там става най-вкусно. Изключваме свинското. В тава изсипваме сварения боб. Боба трябва, като го варите, да не го сварявате на 100%. Трябва да е около 80-90%, да има още малко време
да се досготви. Сега тук прибавяме и чушките, печените. Разбъркваме. И изсипваме свинското. Ето така. Сега внимателно трябва да разбъркаме всичко. Сега е време да овкусим. Слагаме сол. Черен пипер. Червен пипер. И джоджан. Ако имате пресен джоджан, най-добре става с пресен. Но аз в момента не разполагам. И сега внимателно разбъркваме всичко. Да се овкуси. Приятели, ястието ни е готово да влиза в фурната. Слагаме да се пече в предварително загрята фурна в средата, без вентилатор, за около 1 час. На 180 градуса трябва да се къкри, що ще започне да се сгъстява, трябва да се досготви месото и боба и ще стане перфектно. Ще се видим след 1 час, когато ще дегустираме как се е получило. Чао за сега! Приятели, 1 час по-късно може да видите как изглежда ястието ни. Свинско с боб на фурна. Има малко чорбичка. Ако искате, можете и повече време да го държите. Много добре изглежда. Уха е невероятно на джуджанче. Сега ще поднесем 1 порция. И отгоре поръсвам с малко ситно нарязан магданоз. А вие не забравяйте да се абонирате за нашите канали. Поверително от кухнята и лесни рецепти. Харесвайте, споделяйте, коментирайте нашите видеа, така наистина много ни помагате. Пожелавам ви хубав и усмихнат ден и довиждане и до нови срещи!